Ексклузивно! Новият семейен матрак Dormeo Fresh Prima е вече на пазара. Не го пропускайте, независимо дали за първи път се нанасяте в нов дом или вече имате дом с деца. Вярваме, че добрият нощен сън трябва да е достъпен за всеки. Представяме ви новия семейен матрак Dormeo Fresh Prima, перфектен за цялото семейство. Съчетахме патентованата технология OctaSpring с любимата ви опора и ползите за здравето, за да ви предложим най-добрата стойност на пазара. Веднага го харесахме и го купихме. С матрака Dormeo спят толкова дълбоко, както никога досега. Невероятно е. И наистина се събуждаме свежи и отпочинали. Fresh Prima осигурява правилна опора от ранните години и е единствения матрак, от който се нуждаете от детството до зряла възраст. С ядро от патентована технология OctaSpring за перфектен комфорт и опора и гарантирана свежест. Правилната твърдост означава, че вашия матрак поддържа гръбнака ви в правилната позиция за по-добър сън, без болки и правилно развитие на гръбначния стълб. Уникалният дизайн на OctaSprings позволява отлична циркулация на въздуха. Новите влакна Climalite в калъфа отвеждат влагата и допринасят за по-добра регулация на температурата. Мемори пяната в калъфа осигурява отлична мекота. Горната част на плата е обогатена с влакна със сребърно покритие и обработка Clean Effect за по-чиста и здравословна среда за сън. Можете дори лесно да свалите калъфа по всяко време. Изперете, изсушете и спете като бебе. Гарантирайте си 15 години страхотен и здравословен сън. Обадете се сега и вземете своя матрак Fresh Prima още днес.